Наско, наистина се извинявам, че се получи така. Откъде да знам, че Рубински трябва да превежда пенсията на баба си, а Херцог е закъсал с москвича на някакъв баир? Така е, какво да се прави, Антоне? Факт е обаче, че аз без помощта на твоите хора не мога да затворя люпка в мазето. И ги довлека тук, Наско, не се тревожи. Обещал съм. Херцог и Рубински са най-добрите ми хора. Добре, повярвай, няма кой да свърши това по-добре от тях. Допусни се сега, дай да влезем вътре да изпием по една ракия. Любка ще направи една салатка, остани малко. Ами няма да мога, имам и друга работа, бързам. Трябва да хода да се видя с един тапанар, има да ми връща 5 лева. Онзи от кръчмата. Да, копеленцето гадно, само ако го хвана, майка му дева. Направо ти казвам, ще го смачкам, ако го хвана, ще му изкривя една чугунена тенджера в главата. Се малко. Какво са, аз като държа 200 лева за карбуратора си отрежа главата, вас и мамата. Остави, това не е твоя работа. Така е. Ама и ти с този карбуратор... Абе, я чакай малко. Мама ти, Дев. То го познавам. Това е един от уния, дето идват всяка събота да те бият, да си искат парите. Върни се веднага тук, ще ти ева майката. Ей, мухльо, ела сега ще ти платя за карбуратора. Мамка ти мръсна. Ще ти платя, ей, лейно. Чакай, бе. Махай се, бе. Познавам го, този е брат на Георги Евтим. Сега ще му изкарам въздуха. А то не може на него да Евтим да дойде, бе. Гадно ли ти е сега? Проблема, бе. Владко! Владко, как си е, бето? Ей, педерас. Кажи на това Дришлю, че ще му ева майката също се отнася и за вас. И тримата. Това ще ви смачка. То нещо за мама ли каза? Какво още каза този муклю за майка ни? Кажи ни. Зайби го, бе, да виж, че е насран. Аз го познавам, той редовно се влачи с нас и му се прави на охрана, ама това тупаница ти вкара. Стига, бе, Антона, не трябва да им се дървиме, докато Херцог и Рубински Не ми казвай какво да правя, бе, тапанар. Ако кажа на баща ми с тия двамата е свършено, ще отиде там и ще ги смачка, ясно ли? Теги се малко, бе, не можеш да разчиташ на баща ти, бе, на 38 години си вече, бе. Ставай, бе, копеле. Не му посягай, бе, Тапанар скапан. Нямаш право да го нападаш в гръб, бе, нещастник такъв. Утре ще дойдат едни бандюги да ви смачкат от Тия бой. смешници като теб ли, бандюго? Наско, слушай сега какво ще ти кажа. Утре до 4 часа искам да приготвиш 200 лева за карбуратора или ще те направя труден за рисуване. Антона, седи мирен, бе, брато. Седи, ще вземе да ме бушонира и мене. Остави ме, Наско! Остави ме да им кажа истината. Утре ще дойдат тук две бабайчета, които направо ще ви размажат нещастници. Тук на това място ще стане много страшно. Какво си го хванал този пистолет? Все едно си го купувал ти, бе. Дай ми го! Чухте го добре, айде махте се от тука.